Създадени са необходимите условия за училищата в Велико Търново за влизането на учениците на потоци. Осигурени са необходимите дезинфектанти. Учители и персонал са снабдени с необходимите защитни средства в началото на новата учебна година. В основно училище Бачо Киро е на финал създаването на смарт-класна стая. Оформена е нова външна площадка за безопасност на движението. Направен е ремонт на по-малкия физкултурен салон. Училището е разработило проект за създаване на иновативна лаборатория по природни науки, за чиято реализация Образователното министерство предстои да отпусне средства по програмата STEM. В основно училище Бачо Киро са получили уверение, че това ще се случи още до края на настоящата календарна година. В основно училище Петко Рачев Славейков всеки първокласник ще бъде на самостоятелен чин. Учебната институция също е с одобрен проект за иновативен кабинет по програмата STEM. С пита и мед посрещнаха първокласниците в средно училище Владимир Комаров в Велико Търново в първия учебен ден през новата 2020-2021 година. 17 първолаци прекрачват прага на училището за първи път. Под звуците на училищния звънец децата преминаха по червен килим и през специално изработен буквар, преди да се насочат към класната стая заедно със своята учителка. Директорът на средното училище поздрави всички ученици с започването на новата учебна година, като им пожела много успехи и на добър час. Всички противоепидемични мерки са взети от Великотърновското училище, което тази година ще приеме учениците и от професионалната гимназия по туризъм. Доктор Васил Берон посочи директорът на Владимир Комаров Янаки Лазаров. По-различен беше тази годишния 15 септември. Тържества имаше само за новите ученици, първокласници, петокласници и осмокласници. Всички обаче прекрачиха училищния праг и ще учат по нови правила. Освен маските и дезинфекция, учениците ще трябва да спазват дистанция помежду си и чиновете им да са с максимално отдалечение. Междучасията на децата ще бъдат по различно време или няма да се позволява излизането в коридора. При поява на симптоми децата ще бъдат изолирани в специални помещения. Тир се вряза в къща в село Драганово, удари лек автомобил и уби млад мъж. Инцидентът стана само ден след жестокия сблъсък край Айтос, в който млада жена изгорява в джип, ударен от камион. Рано сутринта в събота тежкотоварния автомобил първо помита спряла лека кола, в която е имало двама мъже, след което събаря ограда на къща и спира в двора й. Единият мъж от автомобила на 44 години е починал от раните си в Великотърновската болница. Другия е леко ранен. Тирът е превозвал техника за строящия се близо газопровод Балкански поток. Шофьорът на камиона признал пред полицаите, че е заспал на волана. Катастрофа затрудни движението в прохода Хаимбоаз в неделния ден. Млад шофьор загубил управлението и се завъртял в района преди Килифарево. Поради инцидента се образуваха километрични опашки от тирове. В горещите следобедни часове видя екип на видеосад. За щастие няма пострадали. Вследствие на катастрофата има само материални щети. Пътната лента между Дебелец и Килифарево от години е много натоварена, коментираха водачи, станали свидетели на инцидента. Много от шофьорите пренебрегват острите завои и преминават с висока скорост, което често е причина за пътно-транспортни произшествия в района, поделиха още шофьори. Зрелищна катастрофа с обърната кола на булевард България в Велико Търново, като по чудо се размина без жертви. Сигнал за инцидента е получен в 12 часа 41 минути в сряда. В полицията съобщават от областната дирекция на МВР. Сблъскали са се две коли, при което едната е обърната на пътното платно, а зад волана бил 52 годишен мъж, който се разминал само с лека дръскотина. Той е отказал лекарска помощ. Двамата шофьори са тествани за алкохол, пробите са отрицателни, произшествието бе обработено по административен ред, а причините за сблъсъка се изясняват. 10-годишно момченце е в болница, след като е било ударено от ток при игра на баскетбол в Великотърновското село Миндя. Инцидентът станал около 20 часа и 30 минути миналия петък. Момчето се е допряло до ограда под напрежение след повреда в осветителното тяло, монтирано над баскетболен кош. В петък вечерта група деца играели извън детската площадка в центъра на селото. Има монтиран баскетболен кош, хванат за мантинела, който така съм заварил, когато станах кмет през 2003 година. Отгоре има лампа. Изглежда е възникнал проблем в осветителното тяло и е замасило. По мантинелата е имало напрежение, обясни кметът Иван Иванов.
Без да подозира за проблема, момченцето се хванало между мантинелата и металната ограда и го ударил ток по ръцете. Детето е прието в реанимация на многопрофилната болница за активно лечение Свети Иван Рилски в Горна Оряховица с високо кръвно налягане и ниско съдържание на кислород в кръвта, но състоянието му е стабилизирано. 3462 данъкоплатци и осигурители са обслужени в Националната агенция за приходите през 8-я месец на годината, съобщават от териториалната дирекция. 336 клиенти са посетили през месец август приходната администрация в областния град по повод подаване на данъчни осигурителни декларации и уведомления за трудови договори. 1091 заради въпроси, свързани с здравния статус, а 100 за уточняване на задължения по справки, получени чрез електронната услуга «Справки за задължения». За 309 причината е била плащане с карта на задължения през посттерминал, за 457 необходимост от издаване на документ, за 97 регистрация и промени в регистрацията, а за 120 подаване на заявления за подаване на документи по електронен път. 203 души са посетили териториалната агенция, за да получат ПИК, персонален идентификационен код, 47 информация за техническа помощ, 12 от клиентите през август са били в неравностойно положение. Жители на Велико Търново и региона разговаряха с народните представители от ГЕРБ Клавдия Ганчева, Станислава Стоянова и Станислав Стоянов по време на общата им приемна за граждани, провела се в Старата столица. Великотърновските народни представители от най-голямата парламентарна група провеждат съвместни приемни и в останалите 9 общини от областта. Те работят в пълен синхрон, за да са още по-ефективни в действията си по решаване и поставянето на проблемите. В Старата столица бяха обсъждани предимно лични казуси, като заедно с депутатите на разположение на гражданите бе и Диан Хаджийски, председател на групата на ГЕРБ в Великотърновския общински съвет. Народният представител и водач на листата на БСП в област Велико Търново Весела Лечева упражни правото си на вот на вътрешния избор за председател на левицата. Тя гласува в секция в Общинския партиен съвет. Изборът днес е особено важен с оглед на отговорността като политическа сила, която носим пред избирателите. Пожелах разум и единение след 12 септември. Гласувах за мъдрост и сила в БСП, каза Весела Лечева след като пусна бюлетината. От този понеделник, 14 септември, се възстановяват на 100% разписанията на група основни автобусни линии в Велико Търново, както и на маршрутите до Дебелец и до Горна Оряховица през Самоводене и Лясковец. С разписанията си от преди извънредното положение и епидемична обстановка ще пътуват градските автобусни линии с номера 1, 4, 9 и 40. Същото важи и за крайградските маршрути номер 3, номер 10 и номер 14, които са активно ползвани от великотърновци и в рамките на Старопрестолния град. В делничните дни и през съботните линия номер 1 ще е с обичайните си графици от квартал Чолаковци и Летния театър и вече без прекъсване. Възстановява се 30-минутния интервал на движение на линия номер 9 от квартал Картала и от квартал Чолаковци от 6 часа и 15 минути до 20 часа и 45 минути от двете крайни спирки. Линия номер 3, Велико Търново-Дебелец, също ще се движи целодневно през 30 минути. Делничният интервал на линия номер 10, Велико Търново-Самоводене, Първомайци, Горна Оряховица и номер 14, Велико Търново-Лясковец, Горна Оряховица, отново става 20 минутен. В съботните дни автобусите ще се движат през половин час. Възстановяват се на 100% разписанията и последните линии. Велико Търново-Присово, Велико Търново-Ново село. За сега единствено в неделните дни ще бъдат запазени настоящите времени графици на движение на горепосочените линии. Национално сдружение Традиция, клон Велико Търново и Регионалния исторически музей в Велико Търново стартират поредица от филмови възстановки на значителни събития, свързани с българската история и военното дело. Първата късометражна лента пресъздава битката при Доброполе от 1918 година. Представени са най-драматичните моменти на защита на българските позиции при местността Доброполе и се акцентира на саможертвата на поручик Мазгалов и неговите войници. Премиерата на филма бе на 17 септември от 17 часа в музей Възраждане и учредително събрание в Велико Търново. Тя бе придружена с фотоизложба, проследяваща снимачния процес, като на място можеха да се видят и оригинални оръжия от епохата и копия на български и френски военни униформи от Първата световна война.
Стотици цветни хвърчела украсиха самоводската чаршия в Велико Търново за колоритния есенен празник на улицата на занаятите. Юбилейното 10-то издание на Нощ на самоводската чаршия и фестивала на занаятите ще се проведе от 18 до 23 септември тази година и по традиция ще съчетае минало и настояще в занаятите, традициите, музиката и съвременното изкуство. Събитието е вдъхновено от европейската инициатива Нощ на музеите, а началото му е поставено през 2011 година от Общинската туристическа агенция Царевград Търнов. Предстоящия празник ще предложи много емоции и богата арт-програма на жителите на старата столица и гостите на града. В дните на фестивала 70 творци от цялата страна ще покажат ръчно изработена керамика, свещи, бижута, аксесуари, играчки, кожени, бутикови, интериорни изделия, плъсти и други. На специални щандове ще се предлагат продукти и храни с доказан екопроизход. Облагородяват пространството около гроба на Кольо Фичето в парк Дружба в Велико Търново. Ще бъде изградена чешма и монумент с специални орнаменти, използвани в сградите на уста Кольо Фичето. Сумата необходима за ремонта е близо 100 000 лева. Очаква се проектът да бъде завършен около Димитров ден. Правим допълнение, реконструкция на парковото пространство около гроба на Кольо Фичето, което ни дава възможност да сложим някои нови паркови елементи, които да направят средата лесна и достъпна както до гробното място на уста Кольо Фичето, така и места за отдих, които да позволяват хората в такова съкромно място да се отдадат на мисли, спомени за част от историята и за това, което ни предстои. Идеята се роди преди повече от 7 години, като хора, които по някакъв начин пряко или косвено са свързани с Велико Търново, събрахме сдружение от съмишленици на идеята от цялата страна, което ни позволи както да намерим средства за да реализираме проекта, така и да осъзнаем цялата дълбочина, значимостта на старите строители, които най-вече през 19 век са направили основите на съвременната българска държава. Тяхното общество тогава или обществата, които са работили, начина по който са ги управлявали, са емблематични за функционирането и на строителните гилдии и към днешно време. По същество, те са част от тези съвремени строители на България, които имената им по някой път тънат забрава и затова нашето усилие по някакъв начин да направим знак, памет, следа и да облагородим средата допълнително към този прекрасен парк, който общината е направила. Към вас може ли вие да се представите и да ни кажете колко са нужните средства за това? Николай Колев съм от Велико Търново. Аз съм заместник-председател на сдружението, на управителния съвет на сдружението. Значи идеята беше да направим и други мероприятия, за да може да съберем средства за това. Както каза и председателя господин Георгиев, от над 7 години ние работим по тая идея. Като имаш и филм направен с старите български строители, имаше и други мероприятия, изложба, издаване на книги и така нататък, които също подпомогнаха за събиране на средствата, които трябва да реализираме в строежа. Над 100 000 лева е фонда, който трябваше да съберем и да реализираме. И така да се каже, почти сме ги събрали. Продължаваме да събираме и продължаваме да получаваме дарения от цяла България. Това е най-важно, че както може би се разбра, председател господин Георгиев не е от Велико Търново. Само аз съм от Велико Търново в управителния съвет. Има също съмисленици от Велико Търново. Архитектът е от Велико Търново, който е дарил проекта също. Всичко усилие са създарени средства, са реализирани и създарени както средства, така и труд, и усилия и така нататък. Това беше целта. И няма по-подходящо място за реализиране на този проект за старите зидари, които, както каза господин Георгиев, са изградили и са поставили основите за изграждане на съвременна България след освобождението и преди това от гроба на уста Кольо Фичето. Така че ние намерихме това място и решихме да реализираме нашия проект тук с един монумент, който се вписва в цял ансамбъл към гроба на уста Кольо Фичето. Мисля, че може би да разкажете точно какво ще бъде изградено, нали? Може. Да. Може ли ви да се представите? Да, Денислав Сираков съм, скулптор съм от Велико Търново. Благодаря на комитета, че за доверието, което е изявил към мен.
Скулптурата е по проект на Драгомир Йосифов и представлява скулптурен елемент, изработен от варовик врачански камък, масивен камък и метална конструкция и гранитни елементи, които ще закриват металната конструкция за здравина, защото все пак това е парк и ще има, нали, деца и доста хора ще го виждат и посещават. Около монумента какво ще бъде? Ще има някаква ограда или нещо предпазни? Не, около момента няма. Те да могат децата да имат достъп. Къд за отдих. Има изработена чешма, също от варовик. И пейки за сядане, така че да се урбанизира един вид това пространство около паметника на Оста Колефич. Добре, и последен въпрос. Кога ще бъде завършен проекта? Или към вас ли? Затова, защото искаме да стане нещо изключително красиво и добре направено. Тук скромно скулптура спестява част от елементите, които проектанта заложи, са символични елементи от църквите, мостовете, които е строил Остако Люфичето, част от арките, понтоните, които държат самия мост. Те ще подсказват до голяма степен същността на строителния гений на Колюфичето. И затова, може би, много преди неговата 220 годишна от рождението, условно около Димитров ден тази година, но, както се казва, дай Боже, времето да е с нас, хората, строителите и скулпторите да могат да се справят с този срок и ние да осигурим всички средства, за да има един хубав празник. Изследовател от Велико Търново откри и проучи нова скална църква в района на Ивановските скални манастири. Храмът вероятно съществува от 13-14 век, но доскоро не бил известен. Пете манастира по южната дъга в местността Писмената от години са слабост на Евгений Коев. Според спелеолога фактите са безспорни. В източната част са запазени оформени ниши, служили за свещено действие. Експедицията е насочена и към природното разнообразие в района. Новооткритата църква вече е картирана, а характеристиките на природното разнообразие в района описани. В района Ивановските скални манастири не бях идвал от ученик. И по време на една от пещерните експедиции, които традиционно се организират около пещера Орлова чука, отделих един ден да обиколя този район. След това професионалните ми интереси, това, което обичам да се занимавам, българската история и българската география, ме подтикнаха да прочита повече, да събера повече информация за Иваново като обект на ЮНЕСКО. Много известно място и в един момент се оказа, че има наистина много неща, които са написани, но са написани за стенописите, почти изцяло само за тях. Без някаква точна информация за това какво представляват манастирите, какво включват, какво обхващат, трябва да се търси специална информация за скалните надписи, които в някои от тях са споменати висши български духовници от нашето средновековие, също така български владетели, като цар Георги Тертер, цар Йоан Асен II. В Иваново е живял като монах първият ни канонично признат български патриарх, патриарх Йоаким I Търновски. Изобщо ни огромни имена, хора с огромно влияние за времето си, които са оставили дира не десетилетия, векове след тях. И всичко това ме подтикна да разширя моите занимания, с които се занимавам вече около 20 години, за проучване, картиране на скалните църкви, манастири. Вече имам достатъчно събран опит в това, с картиране на скални светилища, на скални църкви и манастири, покрай това, че съм спелеолог, председател съм на пещерен клуб Дервента в Велико Търново от години. И с познанията ми допълнителни по история и по география имам възможността да това нещо да се случи по най-добрия начин. По този начин вече от години заедно с младежите от ученическият спелеоклуб при професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон, с
мои приятели пещерняци от Велико Търново и от Русия и от страната. Идваме, обикаляме района на Иваново и сме започнали едни систематични проучвания. Вече мога да кажа, че около 5-6 години целенасочено проучваме района. До този момент съм картирал 3 от скалните манастири в района на Иваново, от общо 7. Тази година за първи път направихме експериментално дистанционно проучване на един от манастирите, защото всички те са на особени места. Някои от тях са изключително трудно достъпни, само с специализирана алпийска техника трябва да се стигне до тях, защото в миналото до тях се стигало чрез дървени стълби, чрез подходи, с стъпала, но времето е оказало своето влияние. Имало е срутища вследствие на земетресенията. При последните ни теренни проучвания в района попаднахме на една църква, която наистина е изключително интересна. Тя е част от комплекса Кръщелнята, който е известен. Един от скалните манастири. Интересното е това, че тя се намира в самото подножие на скалите и това е единствената църква в района на Ивановските скални манастири, където имаме православен храм, който е в самото подножие на скалния венец. Това, че е православна църква е безспорно, защото в източната част на добре оформеното помещение има оформени ниши, които са служили за свещенодействието по време на ритуалите. Тук безспорно това, което знаем от всички исторически източници, е кипял изключително активен живот през 13-14 век. Но ако трябва да бъдем малко по-обхватни, да дадем по-голяма широта на картината. Първите манастири в Поломието са още от 10 век. Един от най-старите надписи, скални надписи, които са достигнали до нас е от Крепчанския манастир, който е само на няколко десетки километра от тук, от района на Иваново. В същото време пък последните датирания, документирания за посещения на монаси и на поклонници на свещеници и на поклонници в скалните манастири са от 18 век. Така че може би постепенно след този изключителен разцвет през 13-14 век, то постепенно монашеството тук е останало и се